Благодаря Ти, че ми даваш достъп, Господи, да издигам Твоето свято име, Боже мой. Добре осъзнавам, че съм недостоен и по милост пея и издигам агнето достойно. Затова те моля, Царю мой, сега да погледнеш милостиво към човека, който слуша този диск, да промениш съдбата му на живот, Татко мой. Докосвай, Царю мой, защото край на всичко наближи. Ти се завършваш в Твоята слава, Господи. Моля Те, помогни ни да бъдем готови, Царю, защото в час, в който никой не те чака, Ти идваш, Боже мой. Затова те моля, благославяй човека, който слуша този диск, и песните да влизат в сърцето му, защото това е дух и живот. Всичко това помолих и попросих в славното име на моят Господ Исус Христос, в когото е Твоето благоволение и моето спасение, Отче святи. Амин, Татко. Исус Христос, Месията, дойде тук, за да те спаси. Исус Христос, Месията, дойде тук, за да те спаси. Без Теб не мога, Исусе, без Теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без Теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще съм спасен. Без Теб не мога, Исусе, без Теб умирам аз тук всеки ден. Животът ми без Теб много е студен. Ти стопли ме, Исусе, и ще съм спасен. Исус Христос, Месията, дойде тук, за да те спаси. Исус Христос, Месията, дойде тук, за да те спаси.